Добре, че Шип Генг, събрали сме се тук да направим дек профил на Питер Сказов на последното Варненско регионално. Виждаме го, носи... Да се чуе. Най-лъжия по Рекс. Три Рекс. Решива да е чизи днеска. Да, Коледа е. Та, какъв дек играехме? Весело Коледа. Играехме Тир Момент и Шизо, защото Драган Линк ме предаде. Радвам се, че си решил да играе втория най-добър дек с Дивайнер. Да, добре. Как се справи дека според тебе? Виждам, че завърши второ място. Шатаут тук сега, в което завърши първо. Дека се справи сега много по-добре, отколкото очаквах, защото аз играх зле, но дека ме кери. Притома, че това е, което мога да кажа. Разбирам. Да. Ми добре. Да. Играем зле, втори сме. Еми да, колко удобно. Български евент, какво ти кажеш? Да, точно. Абсолютно. Така, играеме One of Diviner. Как смееш? Да, това е само за тъмнела. Да, за да влезне. Да, играеме два гринлайта, един оранж. Хората се смяха постоянно на факта, че с такива what the fuck, защо грин actually влиза много често. Я влиза не гейтва, пендулум скайта. Точно така, не само. Беше много смешно, имахме... това беше мисля, че точно за рунд 5, доколкото помня. Имаше много смешна ситуация, където опонента ми беше... такъв прави се, оф, гейм 3 сме, той е такъв, оф, брат, брекна се, нали, викам, добре, аз отварям ръка, два грина, примерно, Келбек, някакъв шофлер, и други сурн. И понето ми е такъв, оф, брат, колко ми е тегаво, започва и той с Келдо, прави нещо, нали, викам, добре. Бум, филд спел. Викам, нали, брикнали сме? Гринлайт автоматично. Той е абсолютно вече си брикнал копале мръсно. Да, той е абсолютно, нали, повече от ясно. Вие, той е такъв, нали, автоматичен гринлайт и той е такъв, е, окей, ху, таланти да ти вия ръката. Еми, добре, лево. Аз съм такъв, да, брат, имам, ако му покажа играта, е приключи, той просто ми пасва и умирам. И съм такъв, аре, още един гринлайт. И той е такъв, ти пазиш картата последна, явно е нещо сериозно. И, да, други форм. Нормал съм в Мерли, аз съм такъв, ти добре си брикнал да те ема. Милва 3, уифва, влиза в спринт, фърна Мерли и го други сурмам и оттам топ декнах Райнохарт и после Instant Fusion. Ти просто си много по-добър от него. Да. Instant Fusion, да. И просто ми беше елементарно. Лесно игра. Играеме класически шит. Така, играеме 3 Келбек. Класически тумор. Един Гидон. Да, Курами, както му казваме. Така. Добре. Три Келдо, три Модора, да, шафарица, fucking obvious. Няко ти е да, един от такова мен... стандартно. Това са абсолютно, да, шир. Е, да виждат хората, какво ще, брат... ще търпят в следващите 3 месеца. Точно така, докато така? Не го банат. Няма да го банат. Да, драйтор на Unplayable заради хора като тебе. Маша. Упаквай се на Konami, не като и на мен да не ми се играе дека, но нямам избор. А-а. Така. Два Райно, ти трябва три. Да. Шерен най-добрата, Хавни се по-добрата. Той го каза, не аз. Той го каза. Не е далеч от истината. Значи, обичам печено курс за декаме. Е, нормално, разбирам. Аз обичам печено курс за декаме. Разбирам, курс за декаме. Така. Бисти ли, играем три най-доброто. Три. Става и едно може да се... Едно е просто, защото е сърчево. Да, едното да. Махни го, наистина. Няма как, ако отвориш това и това, поне да си имаш сърни, да, че да отвориш, сядаш. Кура ми, ако отвориш, да, правиш комбото, да. Значи, момчета, само да кажа, важното е кура да е. Важно е малко, важно е малко, ако той го е казал. 4 хи от спел, докато е лиго ще го играме. Разбира се. Така, to scream. На 2, защото игра спойлер. Един Сурек, един Крайм. Изненадан Шок. Да, Шокет, както всички други играят. Добре. Прити мъч искаме единия да го имам в ръка, другия да го имам. Да. Добре. Това е цялата идея. Може и да се бъмпне до 3. Може. Най-добрата карта, няма да е банът. Гарантирам. Това е от... Чакай, че? От мама. Ехос. От мама, да. Няма. Новия сет. Да, най-същото от новия сет, защото рандомно реших да правя тъпия дек и бях такъв. Разбирам. Да. Викаш, те просто ти го предоставих. Точно така. Един хардбит. А от некровали, преди мач. Да. Преди мина. Хардбит, Instant Fusion. Да, в смисъл. Преди мач, еверитай. Да, едно е
може да бие като някой хора вече го кътнаха. Няма мина вече. Петю разказвал, беше трет на тази лукавка и заслужи тази супер скъпа и утре яка карта. Да, но я си тунна. Ако искам, мога да си размия за моя Сафир Пегас, веднага да се му давам. Навит ли си? Не, не си. Суле Крайн, прити мъч това е, 42. Така. Мисля, че е окей 42 с... Добър. Добри рейшита са, особено ми харесва на феритата. Преди мач ги кипнах същите. Аз и миналия... Да ги отваряш. Точно така. Има ли формат, която удари този силен банлист с... Да. Играх 3 оранжовете, както абсолютно всеки. Ей, също трябва да негейтвам полето, мамка му. Да, да, и просто... Не е лош, не е лош Greenlight. Разбирам. Да. Сайд дек, също според да е, дай първо екстра. Аре екстра. Аре, да се почувстват хората. Аре, защото играеме, нали, Exis дек, първо Exis-овете. Да, Exis дека, да. Да. Лоло. Та карта, паси майката, тази карта прави всичко на света. Карта... Ей, шалто за пишляка, между. Okay. Пишляк, това е най-лудата карта на света и ти го знаеш. Картата, мисля, че влезах един път с нея и ми спечели играта. Тъй, че good... Яка, да, аз съм чувал. Да. Багуска, обичам Фондър. Да, курс за Фондър. Беше много забавно срещу един Фондър, шатът за Папагал, който играше на Папагала дека. Забрах името, съжалявам. Курс за Фондър! Той го каза, не аз. Той го каза. Ми сплейнах на поразия, защото съм слаб. Опонент, влезнах му просто в Багуска и се болих и просто след два хода изтеглих зомби ворот, активирах му го и му се усмихвах и той му бях милнал единствения аут. И притим. Разбирам. Да, това беше. Един Беатрис. На голд. На голд. Нямам друго. Ням друг. Да. Магорер. Не, не искам да си. Можеш да ми поискаш. Не те харесвам. Ясно се. Абис Довер, обичаме Мирон Мача. Да. Ултизевс. Не е секрет. Ултимейта. Добре. Американско сака се порш. Добре, това е хубаво, това е да, хубаво. Това е хубаво. Не, Star Light, но е хубаво. Шаутаут за Ксал, който ми взе с Star Light дарка си, ми взе нещо, примерно Магнамунд, каза ефект, и после ми си взе моя Магнамунд и ми даде Star Light дарка. Star Light дарка? И аз така стои. И ти му го върна. Е, малко ми стана неудобно. А, добре. Само малко, другия път го взем да ме бе. Елов. Obvious, Elf, да. Sprint. Честните карти. Sprite, by the way. Sprite карти с полко. Така. И вече за фюжените. Нали, вече стигнахме до фюжен дека. А, ти правиш фюжен? Да. А, окей. Okay. Гарура, Каос. Смисъл, нищо. Така, да. Даже не ги е подредил по мен. Даже не ги е подредил по мен. Да, плазбучи, нали? Съжалявам. Както си нареждаш... Кур за тая игра. Презервативите, които... Няма значение. Така. Прити мъч. Плат гейм мъч. И последната карта е... Това е... Барон. Само защо... Баща ти. Да. Това е само, защото игра Дивайнера. Не е добрата карта. Стъсно. Шатъл от Брайтрон. Иначе това е сигурно с Тайм Ти Фридуър. Но чудих се, домомях се до последно. Бях такъв... Ти каза... А, Омни Негейт. В кой свят... Майк Стел, да. Много по-често е към отвало да влезем да съм такъв в брат с баронеса, отколкото да съм... Да, ще влезем в Придулър и ще се надявам от там. Играе баронеса, защото е по-скъпата карта, просто не иска да играе Редулър. Да, нормално. Това играе Беатрис на златно, защото много ме интересува колко пари. Естествено. Да. Те, сайт... Да, не знам с какво си ги куква от тия бозот. Да, значи това е трети Dark Hole, който shoutout бобката, който ми даде трети Dark LLB и Dark Hole. Влезнаха много силно. Later Game спечелиха ми топ 4. Беше много забавно, защото Game 3 опонента ми имах Келбек Dark Hole. Влезна в спринт, хвърля Енглър, аз съм такъв Келбек, за да мога влезе в Gigantic. Кога си дека и свършите? Нямаш ми кура. Свърши! Елф, Джин, аз съм такъв окей, Смашърс. Некрос? Мейн, просто Дархол, опонента ми е такъв, еми окей. Еми добре. Смашърс, за да не мил на 5 и да, оттам го убих. Татастър да върна 3 шоу. 3 таланта. Сърф експланетори, всички играят бисни. Да прекъсна господин Пет, искам да кажа, че очаквах да топна този евент, беше му време, много е добър станал. Нали, малко го пака, ама и не мога да играе баскетбол, но иначе е много печага и много заслужаваш и много се радвам за него. Айде. Когато играете... Не, как удрънчат към банки. Когато играете... Когато играете едно в едно на баскетбол, ще го снимам. Sure. Мразим Флъндърис. Курс за Флъндър.
Курс в Thunder. Да, но това аспел, защото като минем, ако минем така, да не сме с таргет, да сме без таргет. Да, само искам да кажа, аз мразя Thunder, да се знае. Е, това е. Не мисля, че има някой, който обича Thunder. Е, да, всъщност. Шаутаут за Митака. Шаутаут за Митака. Митака, само да играеш Thunder Mirror Match до края на живота си. Нищо друго. Само това, брат. Само единствено това. Да се готвиш за спрайтове, за да се готвиш за тия моменти и да играеш само в мира. Ама нищо друго. Обичам. Дроплети влизат. Не искаш да те долавърнат. Не искам да ме долавърнат. Чуих се между какво. Влизах в хубави сайт патърни. Така е, така е. Така. Бърн карта. 15 лева колонче. Може да си позволим, но Беатрис на повече от Gold не може да си позволим. Така ли? Не харесвам Беатрис, файт ме. Ще ти дам на Gold Secret да флексиш. Няма нужда да покажеш, повече аз ти кача. Това се рунира, за да си довършим плейсета. Да, може да. И тайм. Тайм in the round. Стоп 8 спечелих игра. Литри спечелих. Не спечелих игра, спечелих гейм 3 с това. В тайм? Да, това беше единствен път, който мисля, че бърнах. Е, разбираемо, поне е влязло. Да знаеш, картата си струва за 15 лева комчето. Факт, абсолютно факт. Shout-out. Чай, последни, нали така, имаш ли последни думи, shout-out? Shout-out за Чубанов, който ме хукъпна с дека, защото се отказах от Dragalink. Така, който ти обясняваше колко си мисплейнал след последния рунд. Да, но shout-out за Чубанов, който... Shout-out за мен, че те бие сека лука, който да мотивираме да си направиш някакъв нормален дек, бе. Shout-out. Shout-out за Гръцкия, който е на най-мазния колпим, който съществува някога. Знаеш колко лукава съм грешил това? Прекалено много. Що ме казал? Човека, хубаво е човек да си вярва, ако не друго. Респект. Да. Гръц си мисля. И после. Да. Играй по-бързо за тайм. Играй по-бързо. Е, добре, хубаво в тайм, айде. Вече, дай малко зор, аз купех собствено, ще го падам, ще го изнесем от тук, ей. Гръцки брат, какво правиш тук? Тръгвай си. Чакам с това, искаме да ти дам зор. А, той ме чакам. Евакуирец. И това е шатълът за фирмата, едно фирмата. Знаете, че обичам шатълът за Мани, който си снима декрофала. Ще говоря бързо, чао, кур, пенис.